Нека да чуем атмосфера сега от началото на официалната част на парада. Парада, който се е насочил към президента на Република България. Полковник Недялков, какво всъщност се случва в момента? Какво се случва в момента? В момента очакваме рапорта на командващия парада, на върховния главнокомандващ, президента на Република България, Румен Радев. След рапорта ще следва и преглед на построените представителни части с поздрав от страна на президента по случай 140-та годишна от създаването на българската армия. Това предстои да чуем сега. Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, представителните блокове за участие в парад по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия, са построени. Командващ парада, генерал-майор Попов. Виждате, президента и върховен главнокомандващ се насочва към представителните блокове, за да приеме строя. Минава покрай гвардейския духов оркестър. Докато президента приема строя, от летище Враждебна излитат два хеликоптера Кугър, които са част от 24-та авиобаза Крумово. Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. Тези два хеликоптера ще ескортират Ми-17, който е знаменосецът по време на военновъздушния парад. Знамето, което ще прелети над центъра тук, е дълго 5 метра и 20 см и е широко 2 метра и 60 см. Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай 6 май! Ден на храбростта и празник на българската армия! Видяхте машините, които се готвят да излетят в посока центъра на София. Те ще преминат на около 100 метра височина над центъра, а височината, която достигат по принцип при нормален полет, може да е 8500 метра. С
Здравейте, курсанти! Слава човек, господин президент! Поздравявам ви по случай 6 май! Ден на храбростта и празник на българската армия! Вертолетите, които ще излетят и ще се насочат, за да минат първи през парада, могат да летят с максимална скорост повече от 300 км в час. Да бъдем конкретни, 350. Но за задачата по спускането на националния флаг тук и сега, те ще летят с между 70 и 100 км в час, в зависимост от атмосферните условия. Поздравявам ви по случай 6 май! Ден на храбростта и празник на българската армия! А транспортно-десантните хеликоптери «Кугър», които ще придружават Ми-17 при този полет, са използвани неведнъж в спасителни операции, при бедствени ситуации, при гасене на пожари, медицински транспортни нужди, при тежки инциденти. Хеликоптерите «Кугър» са на въоръжение в българската армия от 2006 година, вече 12 години. Поздравявам ви по случай 6 май, ден на храбростта и празник на българската армия. Да кажем няколко думи всъщност и за командващия парада генерал-майор Михаил Попов. Той е роден на 23 декември 1963 година в Сливен. През 81-а завършва гимназията Добри Чинтово в родния си град. В периода 81-85 година учи войсково разузнаване в Търново. От 1985 до 86 година той е командир на разузнавателен взвод, а след това е на разузнавателна рота. От 2004 година е командир на 3-ти пехотен батальон, който участва в мисия за възстановяване на Ирак. По-късно учи във военния колеж на сухопътните войски в Карлайл, Съединените щати. От 2011 година е старши национален представител на български контингент в Тампа, Флорида. От 2013 година е временно изпълняващ, а от следващата година и постоянен командир на 68-ма бригада специални сили. От април 2017 година е назначен за командир на сухопътните войски на България. Той е награждан с бронзов медал на министъра на отбраната на Полша и поименно лично оръжие от министъра на отбраната на България. Здравейте, парашутисти! Поздравявам ви по случай 6 май! Ден на храбростта и празник на българската армия! И македонската рота. Здравейте, войници! Поздравявам ви по случай 6 май! Ден на храбростта и празник на българската армия! Здравейте, войници! Всъщност, за първи път македонска рота присъства като представител на чужда държава на български парад. Малко повече за това да ни разкажете. Това си е... Кога друг път македонски представители са присъствали в български парад? Българската войска винаги са заслужили хора радъм от Македония, защото тя толкова време си била част от българското национално землище. Има хора, голяма част от нашия командния състав е раждан там.
първите ли най-славните генерали, голямото си мнозинство са родом от тези земи. По времената, когато присъединявана към България, Вардарска и Егейска Македония, оттам са се попълвали българските части на редовните български дивизии. Куриозно е, че когато тези земи са били в рамките на Кърция или на Югославия, българските момчета при мобилизация са бягали, не искали да служат в сръбската и гръцката армия. И при избухването на военни действия масово са преминавали, дезертирали с от гледна точка на Сърбия и Гърция и са били се предавали в български плен. Които са се чувствали именно като българчета. Не желаят да виват за друга държава срещу България. По-мащабен е, господин полковник, тази година парада. Да, това не е случайно. Аз ви споменах, че това е кръгла годишнина, която не е част на 140 години от създаването на българската войска. Това е едно. Второ, не трябва да забравяме и годишнината от освободителната война. А тогава на 6 май 1977 година е връчено първото българско бойно знаме на нашето опълчение. И това се е случило точно на 6 май. Така че имаме много поводи да направим по-представителна демонстрация на възможностите на българската войска. Всеки момент очакваме хеликоптерите да се отделят от земята и да се насочат към... Уважаема госпожо председател на Народното събрание! Уважаема госпожо вицепрезидент! Уважаеми господин вицепремиер и министър на отбраната, уважаеми вицепремиери и министри, уважаеми народни представители, уважаеми представители на политическите партии, ваши превъзходителства, уважаеми генерали, адмирали, офицери, сержанти и войници, драги ветерани, военно-инвалиди и военни от запаса и резерва, скъпи сънародници, на Гергьовден отбелязваме Деня на храбростта и празника на българската армия. На кръстопътя на географията България е оцеляла 13 века. И когато силата на противника е сломявала нашия малоброен народ, силата на духа го е възкресявала дори след векове на робство. Затова свети Георги, воин и християнски светец, е символ на непобедимата ни воля и упование. Точно век не дели от края на Първата световна война. Последва я втората, още по-унищожителна. Доскоро светът вярваше, че ужасът от преживяното ще предотврати нови кръвопролития. Но те са факт по периферията на Европа и дори по улиците на Стария континент. В свят, в който личният егоизъм се налага като мироглед, националните егоизми закономерно се възвръщат. А това ще рече нови рискове, сблъсъци и конфликти. В този свят армията възвръща ролята си на действен гарант на сигурността и благоденствието. България е стожер на мира в нашия обременен с история регион. На съседите си гледаме като на приятели. И днес на жълтите павета ще приветстваме марша
на нашите братя македонци. Но българите трябва да осъзнаем, че свободата и суверенитетът не се гарантират с думи и декларации, а се обезпечават с достатъчно сила и доблест. Че нехайното отношение към армията подкопава държавността. В миналото героизмът на българския войник често е плащал цената на политическата корист и недалновидност. Затова неотложно трябва да помислим за хората и техниката, които са призвани да бранят България. Но 6 май не е само празник на българската армия, уважаеми дами и господа. Той е ден на храбростта. България е била силна, когато е живяла под знака на доблестта и добродетелите. Днес моралната криза е факт. Но храбростта не се проявява само на бойното поле. Днес трябва да приоткриваме всекидневната храброст на достойния човек. Храбростта да изричаме истината, да браним демокрацията, да въставаме срещу несправедливостта. Храбростта на достойния гражданин, който се бори с беззаконието и произвола. Затова благодарност към храбрите. Свободата на всяко общество, нашата обща свобода, се крепи на върха на тяхното копие. Честит празник на хората с погони. Да живее България! Парад! Равнис! Парад! Мирно! За славата на българската армия! Ура! За Република България! За по... Чест! Thank you.
Виждаме трите хеликоптера, които са се насочили вече към центъра на София. Господин полковник, малко повече информация за Ми-17, който носи знамето насам. Ми-17 отдавна, от края на 70-те години на въоръжение в българските военновъздушни сили, е най-изключителна по своите възможности машина. Нека да кажем, че това е вертолет, който само го купуват, не го продават. Нещо, което в България се случи, но като че ли не трябва повече да се случва. Един изключителен пилот в момента пилотира, майор Славчев, военен летец, пилот първи клас, човек, който участвал в редица полети, свързани с ликвидиране на последствията от различни кризи, като почнем пожари, бедствия, аварии, катастрофи, наводнения. Това са хора, които за тях бойната дейност реално е ежедневие, защото е свързана с осигуряване безопасността на българското въздушно пространство, на българските граждани, въобще на ежедневния живот на българите. И това трябва да се знае, че това не е техника, която е само за война. Разбира се, въртолета... На разстояние на площада ще прелети тази машина. Имайте предвид, че има абсолютно строги правила за това какъв да бъде ешелона, каква да бъде скоростта, 80 км в час, ще пренесе флага с 80 км в час. И тези правила трябва да се спазват без оглед на компромиси, свързани с метеорологична обстановка или с други казуси. Това исках да ви попитам, как се проверява точно дали времето е подходящо за този полет сега? Зависи от къде се минава. Значи има техника, която е базирана непосредствено в София. Там информация постоянно тече и от гражданска авиация, от военна авиация. Но тези, които прелитат, примерно както е МиГ-29, че прелита, значи казусът е Вакарел. Тук може времето да е идеално, но когато облаците са ниски, както сме имали случаи в други паради, тогава трябва да се знае, че също няма компромис. Облаци не се пробиват, за да се минава на стоицата. Виждаме вертолета, за който говорим, наживо заснет от нашия екип, който се намира на един от двата кугъра, които летят заедно с Ми-17 насам. Наш оператор имаме там. А това, което виждаме в момента... Това са PC-9M. Това са едни много хубави учебни самолети, с които започва летателната подготовка на нашите млади колеги като курсанти. Какви още самолети ще прелетят над небето на София? Ами ще видим транспортния представител на 16-та транспортна авиогрупа. Това е Спартана 27. За МиГ-29 споменахме, че те трябва да преминат Су-25 штурмови самолет, който ще премине. И това ще бъде общо взето от представителите на военновъздушните сили във въздушния салон на парада. Може би сега трябва да кажем, че преди 100 години българската войска по това време воюва на три фронта. Над милион са българите, които са под оръжие. Тоест и в момента няма българско семейство, което да не е засегнато от събитията, свързани с войните за национално освобождение и обединение, които са Балканските войни и Първата световна война. И това е много важно да го кажем, за да може хората да си дадат сметка какво пропускат, не знаейки историята на тези войни. И да формират отношение към българската войска. Такава каквато е сега и такава каквато трябва да бъде в бъдеще. За да устояваме суверенитета и целостта на българските граници. Какво се случва в момента на центъра? Представителните формирования се изнасят, за да започне парада. Виждаме Спартана, който се насочва. Спартана излита, ще заеме зона и по определен момент, по определено време ще премине в реда, който е установен, за да може да представи 16-та транспортна авиогрупа на парада. От разговора ми по-рано сутринта с военния министър стана ясно, че всъщност ние ще се радваме и на другите два самолета в близко бъдеще, защото е подписан договор вече за поддръжката на тези машини. Да. Това е една изключителна машина с нейните способности. Имам предвид, че тя решава много широк кръг от задачи. Освен транспортирането, медицинска евакуация, медицинско осигуряване, нещо, което е изключително важно, животоспасяващи действия, свързани с пренасяне на болни, на медицински екипи. Примерно за тази година има и за миналата, и за тази година над 40 такива случая, които са спасили реално човешки животи.
и разбира се, свързани с бойното осигуряване и логистичното осигуряване на войските в рамките на мероприятията, които се извършват в българската армия на нейната на територията на Република България и на нашите контингенти, разбира се, които са. Виждаме, че започва слабо преваляване на центъра на София в момента. Спартана излита в този час, но дали това би създало проблем? Не. След времето, според мен, е нормално. Аз ви казах ешелона, но виждате там по билото, това са статусови облаци, които могат, дай Боже, всичко да мине, да удържи. Но пак да подчертая компромиси по отношение метеорологичната обстановка, с цел безопасност на българските граждани, авиацията не търпи, особено когато се прелита над голям град. Това трябва да се знае. Всъщност сега начало на парада трябва да даде прилитащия вертолет Ми-17 да. С знамето на България. Да. Стотици хора дойдоха тук на площад княз Александър I, за да наблюдават военния парад. Има цели семейства, млади и стари, празнуват Гергиов ден, деня на храбростта. При част от тях сега е Ева Костова, която ще видим всеки момент. Парадите започват от самото начало на създаването на българската армия, въпреки че в началото не са били толкова зрелищни. Изключително важно е било за новата българска държава да покаже, че има армия, която е в състояние да пази народа си. И всъщност основната цел е била точно тази, да направи народа близък до армията. Пълно е тук с малки деца, с семейства. Това е първия парад ли вие? Да. На колко години си ти? На 6. Как ти се стори парада? Искаш ли да се обърнеш там към камерата и да ни кажеш дали ти хареса? Да. Какво видя? Войнич. Президента успяхте ли да видите? Да. Кулминацията за сега между децата беше президента. Всички се опитваха да го виждат, да го видят. Казаха президента, президента. Кое беше най-интересно? Речта. Какво им казахте, когато ги доведохте? Водите ги къде? Ами, ние сме за пореден път на парада. Гледам да го водя всяка година, откакто порасна и така разбира. Обяснявам му, че това е голяма ценност за България, че да така да се запознае по-така отблизо с военните традиции, военните порядки. Аз съм бил войник на времето и това е. Има ли разлика между тях, които държат казарма и за вас, което било задължително? Гледате ли по друг начин вие на това, което се случва днес? Ами да, гледам различно. Аз съм бил участник в този парад през далечната 2000 година. И смятам, че трябва да има армия, трябва да има задължителна войска, но това вече е въпрос на. Да видим още някой тук. Виждаме тук една малка българка, която държи този флаг от доста време. Вече на сили, и на те ли се умори ръчичката? Не, не се умори. Какво ти беше най-интересно от всичко, което видя до сега? Не знам. Президент успя ли да видиш? Да. Какво ѝ обяснихте преди да доведете водите? Къде? Еми, за първа година сме тук специално с нея. Обяснихме, че това е много важно нещо и че за да може да имат малко българско чувство, като идва на такива места. След малко ще мине един много голям хеликоптер с един още по-голям флаг от този, който държиш ти. Знаеш ли? Ще мине хеликоптер. Сега ще го видиш, гледай нагоре, гледай бързо нагоре. Пълно с деца, много чужди туристи имат тук в тълпата. Оставаме да проследим с тях. Точно в този момент вече минава над нас кулминацията на парада, хеликоптера с националния флаг. Хеликоптера Ми-17 точно в този момент прилита над столицата с българския национален флаг. Официално парадът започна. Виждате гвардейската част, която е начело на колоната. Yeah.
обърнем внимание сега всъщност на сухопътната техника, която очакваме да премине тук през площада. Къде са строените? Кога да ги очакваме да минат през центъра? Те са строени на изходни позиции. Говорим за техниката, да? Да. Предстои да минат. Разбира се, те са построени и в очакване са. Важното е да кажем тук, че Военната академия е най-старото военно училище в България и най-старата, едно от най-старите висши училища в България. След Софийския университет, академията е създадена с царски указ през 1912 година и е на 106 години. Общо взето това е средището, където командният състав на българската армия се обучава и е основният източник на интелекта по планиране на и воденето на операции през войните за национално освобождение и обединените и във Втората световна война. Да кажем всъщност, че те минаха в началото на строя още. Да. Мисля, че сега се задават парашутистите, които трябва да минат. Да, от специалните сили. Централната част. Начало с бригаден генерал Яор Матеев. Това сега са военно-въздушните сили. Може би е интересно да се каже тук, че българският въздушен компонент е създаден още преди да имаме държава. На 20 април 1906 година е създадено балонното отделение, което трябва да създаде потенциала за бъдещите войни за национално освобождение и обединение, които след това се добиват с авиационни формирования и активно участват в бойните действия още от началото на Балканската война. Това са представителите на военноморския флот. За тях важи същото. Даже те са по-стари от военно-въздушния компонент. Така че България започва да гради своята държавност на базата на една модерна армия още преди държава. Още преди 1908 година. На този парад един важен символ за българския героизъм ще премине самарското знаме. Да. Това не е случайно. Аз ви казах, че на 6 май 77 година. Освен това Самара е град в една друга България. Така че в тези събития и в самото знаме има много символи, за които ние трябва да се сещаме. Особено тези, които поколения, които идват и трябва да строят бъдеща България. На финала на пешия парад всъщност е македонската рота. Да. Президента ги нарече правилно братя. Да, всъщност обръщаме внимание на доста топлото отношение в речта на президента към гостите от Македония. Да. Сега, след като приключи пешия парад, очакваме сухопътната военна техника. Да, да, да. Сега в момента виждаме кадри от един от хеликоптерите, на който наш оператор предава картина на живо. Те всеки момент ще прелетят над центъра на София, над парада и ще имате възможност да видите кадри на парада от въздуха, снети на живо от оператор на Нова. От звуците на гвардейския представителен духов оркестър, заедно с духовите оркестри на видовете въоръжени сили, виждате премина пешия парад през центъра на София. Сега очакваме сухопътната военна техника. Малко по-рано Велина Сашева показа и разказа за това какви машини ще видим тук. Нямаме търпение да ги посрещнем тук в центъра. Стотици хора около загражденията се събират и в този час. Както разбрах,
разбрахте, руският многоцелеви транспортен вертолет Ми-17 прелетя със знамето. Той има екипаж от 3 души, капацитет да вози до 10 войници. Теглото му е 7 тона, когато е празен. Размаха на основното витло на машината е 21 метра. Неговата максимална скорост е 250 км в час. Той е популярен по целия свят. България се използва за издирвателни и транспортни мисии, както и за гасене на пожари. Два френски хеликоптера Кугър видяха току-що на екрана в полет от 80-те години на миналия век. Те са подходящи за всякакви мисии по транспорт, издирване на хора по време на кризи и пожари, както и евакуация. В този час те прелитат над площада. Виждате картина на жив. Какви машини очакваме да видим във въздуха сега, след преминаването на трите хеликоптера? Сега ще преминат Пилатуси и Спартана. Може би сега Спартана ще премина, след него ще бъдат Пилатусите, PC-9 учебните самолети. Това, което премина сега, освен кугарите, които бяха водени въртолети, премина Ми-24. Това е въртолет за непосредствена авиационна поддръжка. Грубо казано, штурмови въртолет. Това е едно изключително мощно средство за въздействие върху противника на бойното поле. Поддръжка на сухопътните войски. Може да носи до 3 тона боен товар. Управляемо, неуправляемо въоръжение, както и да превозват 8 човека дивизионно разузнавателни групи. Значи това е една изключителна универсална машина. Включително сега в бойните конфликти водят въздушни боеве с по-бавни цели. До 500-600 км час, като използват ракети въздух-въздух. Така че това е един многоспектърен. Ето го Спартана прелита над нас. А това зад него е PC-12. Това е лека транспортна машина и двете машини са от транспортната авиогрупа и, както казахме, изпълнява редица задачи в интерес на българското гражданство, които помагат и по отношение на медицинската евакуация и осигуряването при бедствия аварии като задават се още самолети. Да. Това са пилатусите. В първата машина е майор Ковачев. Изключителен офицер, изключителен инструктор, много подготвен човек, както и неговите колеги, разбира се. И машината, която са се здобили в Долна Митрополия, е с големи перспективи, тъй като освен учебна, при определени условия може да бъде въоръжена и да служи като лек штурмови самолет. Чуваме шум от реактивни двигатели. Това е Су-25. Също самолет за непосредствена авиационна поддръжка и за изолиране на района на бойните действия. До 4 тона боен товар на 10 точки за откачване. Изключително ефективна на бойното поле. Това е бронирана машина, която е много трудна да бъде свалена. И много полезна, особено за сухопътни войски, пък и за флота. Изпълнява редица задачи за осигуряване на флота. И сега сме в очакване на МиГ-29. Цвета на нашата авиация. Да. Виждаме, че приближават машините. Но изпълнява го в водаческата машина е полковник Николай Русев. Завършил военната академия, изключително интелигентен и подготвен пилот. Както разбира се и неговите колеги от граф Игнатиев. Музиката
правят заход, още веднъж ли ще минат над центъра или се тренират към... Ясно. Следва ред на сухопътната техника. Ето и първите машини, които ще минат по площада. Първите са Мерцедеси, това са автомобили това е с високи... G270 бронирани автомобили. Да, с повишена проходимост. В българския вариант те са въоръжени. Могат да бъдат въоръжени с картечни установки, 762 мм картечници. Първата е командирска машина. Това е... Командирската машина нямаше всъщност оръжие. Следват ги други бронирани автомобилни машини Хамър, тип Хамър. Това е по-мощна техника. Двигателите са им дизелови, 6 литра и половина. Изключително полезни за нашите контингенти, особено за патрулните действия. Сега го виждаме вариант с въоръжен с 7,62 мм картечница, но може да бъде въоръжен и с 50 калиброва, 12,7 мм картечница. Това е тежка, бронирана, високо проходима машина. Да, точно така. Това са бронирани машини Командо. Те вече твърдо имат това въоръжение от 12,7 мм картечници. Виждате гранатомети. Това са 40 мм гранатомети. Освен това имат система за изстрелване на... на димни гранати. 76 мм димни гранати. А това е Guardian. Ние притежаваме тия машини от 2012 година също основно осигуряват българските контингенти. Това са машини, които са въоръжени по същия начин. Приблизително с 12,7 мм картечна установка, с гранатомети 40 мм и с системи за изхвърляне на димни гранати 76 мм. Следва модернизиран вариант на БТР-60. Много полезна машина с отлична плавучест, 5-6 км в час на плаване, както и предните машини. И за Гардиана, и за Командото, те също могат да плават. Тук въоръжението е малко по-мощно. Картечната установка е 14,5 мм. Това е една добре позната машина в българската армия, сега е в един модернизиран вариант, за да може да продължи нормално служба. Д-20, най-мощната возима гаубица на въоръжение в българската армия, с обхват на действие над 17 км, много мощно оръжие. Нека да отворим една скоба да кажем, че тя понякога помага и на нашите курорти, когато има опасност от лавини, с подобни системи, с снаряди, предварително предизвикват лавините, за да може да се обезопаси района и нормално хората да карат ски в... Ето едно приложение на абсолютно оръжие, реално оръжие, едно добро приложение. Да, и това е нормална практика, нали, от години в България. БМ-21 в град. Също едно мощно оръжие за огнева поддръжка на високопътни войски. С 40 направляващи, като дистанцията на огъня е до 21 км. Тя и затова и числото е 21. Това е система за залпов огън, която има за цел да подавя живата сила и бойната техника на противника. Особено на добре укрепен противник, тъй като основно действа по площадни обекти. Машините свари ги сега. Това е самоходна 120 мм минокваргачка. Освен минокваргачката, виждате, че има и система 762 мм картечница, която също може да оказва огнево въздействие.
също с плавучи са машините. Така че освен, че могат на суша до 60 км в час и 25 км в час на пресечен терен, могат да преодоляват безпрепятствено и водни прегради. Това са така наречените гвоздики. 122 мм самоходна гаубица, също основно средство за огнева поддръжка на войските, изключително мощно, над 15 км имат далекобойност тези гаубици. Те също могат да водят огън и по бронирани цели, което е изключително важно, така че това е едно универсално средство, което има бъдеще в българската армия. Това, между другото, са системи, които са произвеждани в България. Така че тези митове, че ние не можем да правим нищо, просто трябва да ги забравим. Това е 23 мм самоходна установка, заедно с система за управляема система за поразяване на бронирани цели. Също може да плава, може да преодолява водни прегради. Изключително ефикасно оръжие срещу леки бронирани цели, както и срещу танкове. Благодарение на курса, който е. Това е система, която също е произвеждана в България. Общо взето, това е нещо, което е направено. Всъщност, да, говорихме преди малко, произведени в България самолети са дали началото на един от парадите преди години. Когато 37-ма година на нас ни се дава право да, всъщност това Солунското споразумение е 38-ма, но 37-ма година на това място е извършен първият парад след Ньойския договор. Всичко, което е прилетяло, а те са били две деветки самолети, тези самолети са произведени в България. Първата девятка е, това са самолети Дартри, които са произведени в Божурище, а втората девятка са КБ-3, които са произведени в Казанлък. Така че това е също нещо, което можем в бъдеще да се получим от нашите предци. Да обърнем внимание сега на Т-72, този голям тежък танк. Това е едно полезно средство за съвременното бойно пространство и това се доказва от съвременните настоящите военни конфликти с доказани качества. Машината е 41 тона, но е много подвижна с 125 мм оръдие. Сега в момента вече за подобно въоръжение се правят управляеми снаряди, което изключително повишава ефикасността. И модернизацията му може да стане за сметка на това, за което казах, както и за монтирането на активна броня, за да могат танковете да продължат. А това е ракетното въоръжение, което ни остана, точката, с далекобойност до 75 км. Затова се нарича точка, защото отклоненията, които дава, са много малки. Последните учебни стрелби бяха с отклонение 5 метра. При такава дистанция това е нищожно отклонение. Това е ракетен комплекс ОСА. Това е система за противовъздушна отбрана на сухопътните войски. Едновременно може да стреля по две цели. Машината е автономна и изключително ефикасна срещу цели, които летят до 500 метра в секунда. Това е над близо 2 м и летят на малка, пределно малка височина. Това са системи, които покриват диапазона от 20 метра до 5,5 км с абсолютна ефикасност. Това е С-125. Това е вече комплекс за средни дистанции, който участва в системата за противовъздушна отбрана на страната. Значи до 18 км височина на полета, до звукови, свръхзвукови цели и до 24 км отдалечение на целите. Система
система S-200. Това е най-мощната ракетна система за ПВО на страната. Това са системи, които могат да накриват цели летящи на височина над 30 км с отдалечение над 250 км. Това брани българската столица. Внушителна гледка са всъщност тези машини. Моля? Внушителна гледка са тези машини. Да, това са всъщност транспортно-зарядните машини. Те не са пусковите установки, а са машините, които отнасят до пусковата установка самите ракети. А това е най-модерният ни комплекс S-300, чиято далечина на действие е до 75 км, като покрива диапазона от 60 метра до 75 км. Всичко това е в рамките на възможностите на комплекса, като той може да стреля едновременно, говоря, 60 метра височина, 75 км дистанция, като едновременно комплекса може да стреля по 6 цели. Което е нещо изключително като възможности. От тия възможности всъщност комплексите S-300, особено модернизирания вариант, нямат аналог в света. И това е доказано, че могат да бъдат и надежна противоракетна система. Така, добре ли? Гвардейският духов оркестър и духовите оркестри на другите представителни части вече се оттеглят от площада, където видяхте да преминава парада по случай 6 май, Деня на храбростта и 140 години от създаването на българската армия. Наживо по нова ви направихме съпричастни на тази гледка. Какво казваш? Преди секунди видяхте изтребителите, които вече се прибраха близо до база граф Игнатиево и изпълняваха маневри в небето над базата. Войни от запасът и от резерва, военно инвалиди и пострадали от войните и в тия по време генерали и адмирали, офицери, сержанти.